За всички вас свири оркестър за народна музика, оркестър Тракия. С ръководител майстора на кларинета Иво Папазов. Акордеона Петър Саксофон Кънчо Кранилюков. Гитара Юрий Гърцов. И ударни инструменти Сашко Михайлов. Солистката на оркестър Тракия е народната певица Мария Карафизиева. We'll be right back.
Thank you.
Стигна се сватба голяма, голяма сватба полярска, голяма сватба полярска, всички на хоро играя. Стигна се сватба голяма, голяма сватба полярска, голяма сватба полярска, всички на хоро играя. Се жени млад стоян за кумицка дъщеря. Ще се жени млад стоян за кумицка дъщеря. За кумицка дъщеря. За кумицка дъщеря. Thank you.
Янка на свекара думаш, свекаре я стали те буре. Станало тебе тутине, от нас не любиши. Станало тебе тутине, от нас не любиши. Yeah.
шанса да продължава. Тежко ми е на душата, затужало ми опасно. Тежко ми е на душата, затужало ми опасно. Аз отливам на далече, няма да се върши. Аз отливам на далече, няма да се върши.